Ако искате да монтирате Wi-Fi камерата си на далечно разстояние от контакта, да кажем в другия край на къщата или от другата страна на улицата, и късият кабел на захранването не ви върши работа, то тогава най-доброто решение е удължаване на захранващия кабел. В това видео от ILG Vision ще ви покажем как да го направите правилно, безопасно и без риск за устройството. Wi-Fi камерите обикновено работят с ниско напрежение, най-често 12 волта и около 1 ампер. Затова е важно да използвате подходящ кабел и правилна връзка, за да избегнете загуба на напрежение или нестабилна работа. Най-добрият вариант за кабел е да използвате готов удължаващ кабел, предназначен точно за това. От ILG Vision предлагаме готови удължаващи кабели с различни дължини, като за повече информация и консултация може да се свържете с нас в сайта ни ilgvision.com или на номера отдолу в коментарите. Много важно е да знаете, че при дългите кабели и трасета много често има пад на напрежение. Това означава, че когато кабела бъде удължен, вече до камерата не стигат 12 волта, а по-малко, като това води до проблеми с работата на камерата. Както виждате, когато кабелът е удължен, но сме оставили оригиналното захранване, което е предназначено за близко разстояние, камерата не работи. Затова винаги, когато удължаваме кабела, слагаме и по-мощно захранване. Това е 5 амперово захранване, с което си гарантираме безпроблемна работа на камерата. И както виждаме, вече с това захранване камерата започва да работи без никакви усложнения. Това беше всичко от нас за днес. Ако видеото ви е било полезно, се абонирайте, като така помагате на канала. ILG Vision е вносител на професионални системи за видеонаблюдение. Фирмата разполага с квалифициран екип по проектирането, монтажа и поддръжката на системите. А за специалистите в бранша има специално разработена партньорска програма с изключителни условия. За повече инфо може да посетите официалния сайт ilgvision.com.